Здравейте, казвам се Мария и днес ще направим една класическа хатха йога. Наместваме се удобно на постелката, поставяме двата пръста показалец среден между очите и запушваме с безименния лявата ноздра. Вдишваме дълбоко през дясната ноздра, запушваме дясната с палеца и издишваме бавно през лявата ноздра. Отново вдишваме през лявата и издишваме през дясната. Това е един последователен цикъл, който ще направим няколко пъти, като може да преброим при вдишване до 4, а при издишване до 6. Представяме си как при всяко вдишване черпим енергия от майката Земя, която се качва нагоре по цялото ни тяло, по целия гръбначен стълб и стига точно между очите. А при всяко издишване пръскаме енергията по ръцете, краката, периферията, по цялата ни нервна система. Напълно заредени. Вдишваме дълбоко, черпим енергия от майката Земя и при всяко издишване я пръскаме по цялото ни тяло. И ще направим последни два цикъла. Вдишваме през дясната ноздра, издишваме през лявата. Вдишваме през лявата и бавно издишваме през дясната. И още един последен цикъл. И когато сме готови, продължаваме с следващата дихателна практика. Наместваме се удобно легнали на постелката и ще направим пълно йогийско дишане, при което ще поставим едната ръка на корема, другата на гърдите. Първо вдишваме, изпълваме корема с въздух, довдишваме, изпълваме гърдите и след това довдишваме ключицата. Бавно издишваме през носа. И нека да го направим. Вдишваме, изпълваме корема, довдишваме гърдите и трети път довдишваме ключицата и бавно издишваме през носа. Корем, гърди, ключица и бавно издишваме. Прибираме корема навътре към ребрата. Вдишваме, изпълваме корема, гърдите, гърлото и бавно издишваме. Следваме си нашето темпо. Нека да го направим няколко последователни пъти. Тази дихателна практика има много полза за нашето тяло и е една от най-силните дихателни практики в йога. Благодарение на нея намаляваме стреса, подобряваме концентрацията, забавяме сърдечния ритъм, понижаваме кръвното налягане и подготвяме тялото за движенията, които ще предстоят. И нека да направим последни два цикъла. Вдишваме, изпълваме корема, гърдите, ключицата и бавно издишваме. И последно вдишваме, изпълваме корема, гърдите, ключицата и бавно издишваме. И продължаваме с загряване на тялото. Разтваряме ръцете в страни. Краката може леко да ги свием от колената. И
И усукваме краката наляво, главата надясно, главата наляво, краката надясно. По средата вдишваме, встрани издишваме. Усукваме тялото, все едно изстискваме кърпа. Тези упражнения се наричат крокодилски усуквания и помагат много за тялото да освободи блокажите, да загрееме кръста и гърба. И продължаваме последно в посоката, която сме поели. Наместваме тялото по средата и качваме десния крак между палеца и показалеца на левия крак. Отново усукваме наляво краката, главата надясно. Краката надясно, главата наляво. Вдишваме по средата и издишваме встрани. Усещаме как друг прешлен в нашето тяло се освобождава. Вдишваме по средата и издишваме встрани. Правим последно и наместваме отново тялото. По средата хубаво на постелката легнали, ръцете разтворени, сменяме краката. Левия крак поставяме между палеца и показалеца на десния. Усукваме надясно, главата наляво, краката наляво, главата надясно. Следваме си нашето темпо. Правим бавни, плавни движения, осъзнати. Усещаме тялото. Може да си затворим очите и напълно да се наслаждаваме на движенията на тялото. Бавни, плавни. Продължаваме с усукванията на тялото. Наместваме се удобно и свиваме краката до седалището. Ръцете отново са отворени в страни и продължаваме с усукванията. Краката надясно, главата наляво. Вдишваме по средата, сменяме краката наляво, главата надясно. Отново все едно изцеждаме кърпа с нашето тяло. Усещаме как друг прешлен по гръбначния ни стълб се натоварва и освобождава. Може леко да натиснем с ръка, да усетим усукването и отново сменяме краката на другата посока. И наместваме отново тялото на постелката удобно. Разтваряме краката раздалечени един от друг и от седалището. Ръцете отново са в страни отворени и продължаваме с усукването, като краката правят по-голяма дъга помежду си. Вдишваме отново по средата, издишваме в страни. Хубаво усукваме тялото, затваряме очите и се наслаждаваме на движенията. Загряваме цялото тяло. И ще направим последен цикъл от крокодилските усуквания, като поставим десния крак на лявото коляно, ръцете отново са отворени в страни и натискаме краката наляво, главата надясно, краката надясно, главата наляво. Хубаво да допре коляното пода, а ухото да допре постелката. Вдишваме по средата и издишваме в страни. Хубаво усукваме, усещаме как се освобождава напрежението.
Сменяме краката по средата. Левия крак отива на коляното на десния. И отново сукваме краката надясно, главата наляво. Краката наляво, главата надясно. И последно наместваме се удобно на постелката, опъваме краката надолу, а ръцете нагоре хванати една за друга и все едно някой ни опъва отгоре и отдолу. Хубаво опъваме тялото и прегръщаме колената към челото. И отново ще опънем краката надолу, ръцете нагоре, опъваме хубаво цялото тяло. И отново прегръщаме колената към челото. Сега ще хванем колената и ще започнем да правим кръгови движения. Главата е изцяло на постелката. Хубаво завъртаме надясно, напред, наляво, към корема. Правиме масаж на седалището. Сменяме посоката наляво, напред, надясно, към корема. Поставяме китките под колената и леко ще направим едни засилващи движения напред и назад. В същото време правим масаж по гръбначния стълб. Засилваме се, заляваме напред. Хубаво се отласкваме назад с пръсти. Засилваме се напред и назад. И последно, отново лягаме назад. Наместваме се удобно. И си даваме кратка почивка да осъзнаем промените в тялото от началото на практиката до сега. Промените в краката, бедрата, корема и по целия гръбначен стълб, рамената. И продължаваме, като ще си поставим ръцете под седалището с дланите надолу, а краката ще съберем един до друг, ще ги повдигнем нагоре. Вдишваме и издишваме в тази поза за няколко секунди. Краката са хубаво стегнати, коремът е стегнат. И сега бавно ще натиснем с дланите надолу и ще повдигнем седалището нагоре, като подпрем гърба, за да влеземе в поза свещ. Брадичката допира ключицата. Хубаво задържаме. Усещаме как кръвта напуска краката ни. Ако сме неразположени, не правиме тази поза, може да останем с вдигнати крака и ръцете да вдигнем в позата П. И последно вдишване, бавно, внимателно сваляме краката на пода. Наместваме се удобно. При тази поза не трябва да се изправяме веднага. Оставаме за кратко на постелката, осъзнаваме промените, усещаме как кръвта отново се връща към краката ни. И продължаваме с следващата поза, полумост, като стъпим на постелката, повдигнем седалището нагоре, а рамената, вратът и главата остават стабилни на постелката. А с пръстите хващаме петите. Хубаво, стягаме седалището нагоре, брадичката сочи към ключицата. Вдишваме и издишваме в тази поза за няколко секунди. И бавно пускаме седалището на постелката, наместваме се удобно, като ще поставим дланите под седалището
И с вдишване повдигаме гърдите нагоре, оставаме подпрени на лактите и главата отнасяме назад на постелката подпряна. Гърдите са във въздуха, краката са опънати един до друг. Опитваме се да преглътнем в тази поза. Тя е много благоприятна за проблеми с щитовидната жлеза, ако ни боли гърлото. Има много ползи за цялото тяло. И бавно пускаме рамената на постелката. Даваме си кратка почивка, дланите сочат нагоре, пръстите на краката настрани към стената. Вдишваме, издишваме, осъзнаваме промените в краката, корема, седалището. И бавно ще се завъртим по корем, като ще поставим ръцете отстрани на гърдите, краката са събрани, вдишваме и бавно надигаме гърдите нагоре, като не отлепваме корема и пупа. Оставяме рамената са далече от ушите, лактите са до тялото, фокусираме се в точка пред нас и изключваме света около нас. И бавно сваляме тялото, главата, ръцете са под челото, краката са разтворени. Даваме си кратка почивка да усвоим ползите от тази поза. Надигаме си главата и продължаваме с следващата поза, която се казва полускакалец. Поставяме левия крак сгънат на постелката, а десния върху левия. Брадичката подпира постелката, а ръцете са здраво подпрени на пода с отворени пръсти, за да имаме стабилност. Оставаме тук за няколко вдишвания и издишвания. Бавно смъкваме десния крак и го поставяме сгънат на постелката, а левия отива в ямката на десния крак. Вдишваме, издишваме и тук. Брадичката отново е допряна на постелката. Ръцете са здрави, стабилни. И бавно смъкваме и левия крак. Кратка почивка, разтваряме краката в страни. Главата е подпряна на ръцете. И осъзнаваме промените в тялото. Повдигаме главата и ще я намерим с лявата ръка, левия крак, като леко натискаме към седалището. Намираме с дясната ръка десния крак и с вдишване опъваме лъка. Колкото ни позволява тялото, не го насилваме. Опъваме хубаво, усещаме рамената, бедрата, кръста. Вдишваме, издишваме тук, фокусираме се в точка пред нас и отново изключваме света. С последно вдишване и издишване бавно пускаме ръцете и краката. Поставяме ръцете на постелката и бавно ще се изправиме в молитвена поза, като поставяме пръстите един върху друг, отваряме хубаво бедрата, опъваме ръцете напред, гръбчето е изправено и си даваме отново кратка почивка. Тази поза е много благоприятна да благодарим за днешния ден, че сме тук и сега с близките ни хора. Бавно изправяме цялото тяло. Ще повдигнем и седалището и ще останем на колена. Ще подпрем с лявата ръка гърбът и бавно ще наведем назад, като ще повдигнем дясната ръка нагоре. Опъваме назад колкото можем, усукваме тялото и бавно сменяме ръцете, подпираме с дясната ръка
и усукваме назад, лявата сочи нагоре. Усукваме и бавно сменяме. Който иска може да пробва и с подпиране на пети да направим пълна камила, като усукваме кръста назад, главата сочи надолу. Вдишваме и издишваме тук. И бавно повдигаме тялото. От тук ще поставим пръстите свити, като палецът остава под свитите пръсти. Поставяме юмруците между корема и бедрата и с главата подпираме постелката, навеждаме се напред. Тази поза е много благоприятна за храносмилателната система, като правиме масаж на органите в корема. Вдишваме и издишваме в тази поза и бавно ще се изправим. Ще подпрем с ръце и ще влезем в поза котка. Хубаво наместваме на 4 стабилни точки. И продължаваме с котешките усуквания, при които вдишваме, главата нагоре, гръбчето надолу. Издишваме, гръбчето настръхва нагоре, а главата отива надолу. Следваме си нашето темпо, бавни, плавни движения. Последно усукване. Наместваме се стабилно и удобно. Повдигаме дясната ръка напред, а левия крак назад. Оставаме в тази поза за кратко. Като сме стабилни, кракът е повдигнат нагоре, ръката също е във въздуха. Фокусираме се в точка пред нас. Коремът е стегнат. Бедрото е стегнато. Дишваме и издишваме. И бавно отнасяме дясната ръка към левия крак, като ще хванем пръстите на левия крак и опъваме нагоре. Главата сочи нагоре, колкото можем отново, колкото ни позволява тялото, не го насилваме. Бавно пускаме крака и ръката, наместваме се отново на 4 стабилни точки, опъваме десния крак и лявата ръка. Вдишваме и издишваме в тази поза, коремът е стегнат. И отново отнасяме лявата ръка към десния крак, хващаме пръстите и опъваме крака и ръката нагоре. Погледът е към тавана. Оставаме тук за кратко, вдишваме и издишваме. Бавно връщаме крака и ръката на постелката и поставяме дясната ръка под лявата, рамото и главата са на постелката, а лявата е опъната над главата. Оставаме в тази поза за няколко секунди, вдишваме и издишваме. И бавно връщаме ръцете на постелката. Лявата минава под дясната, рамото е на постелката, а дясната ръка минава над главата. Оставаме тук за кратко. Бавно връщаме ръката на постелката, повдигаме се и ще влезем в поза куче, като стабилно натиснем ръцете надолу, пръстите на краката също и повдигаме цялото тяло и седалище нагоре. Опъваме хубаво гърба, натискаме надолу, стъпалата са изцяло на постелката и бавно ще повдигнем десния крак нагоре, връщаме и повдигаме левия крак.
колкото ни позволява тялото. Връщаме отново левия и ще раздвижим леко стъпалата, като отлепваме петата на левия, на десния крак. Леко раздвижваме и от ханша, колената, стъпалата. И бавно придвижваме ръцете към краката, оставаме с главата надолу към пода, прегръщаме лактите и леко се залюляваме наляво, надясно. Бавно пускаме ръцете и прешлен по прешлен се изправяме внимателно. Заставаме по средата на постелката, наместваме стабилно петичката на левия крак и повдигаме десния крак там, където ни е удобно. Може на коляното, може на сгъвката и повдигаме, когато се почувстваме стабилни, ръцете над главата. Фокусираме се отново в точка пред нас и запазваме баланс. Вдишваме и издишваме. Бавно връщаме ръката и крака и сменяме. Застопоряваме десния крак и повдигаме левия там, където е бил десния. И бавно повдигаме короната над главата. Вдишваме и издишваме и тук за кратко. Връщаме ръцете. Сега ще направим поза столче, като леко пресвиеме краката, все едно сме седнали на столче. Повдигаме ръцете нагоре. Гръбчето е изправено, фокусът е напред. Задържаме тук за кратко. Вдишваме и издишваме. Може още леко да наведем надолу. Все едно наистина сме седнали на едно столче. И бавно с вдишване и издишване навеждаме надясно, като сме събрали ръцете пред гърдите, подпрели сме левия лакът на дясното коляно, а погледът е към тавана. Вдишваме, издишваме за кратко и връщаме тялото по средата. Вдишваме и с издишване сменяме лявата страна. Оставаме и тук за кратко, вдишваме и издишваме. И отново връщаме тялото напред, повдигаме ръцете нагоре, коремът е прибран, все едно сме седнали на едно столче. И бавно с вдишване повдигаме цялото тяло нагоре. Хубаво опъваме в поза палма, като оставаме на пръсти. Повдигаме се, едно някой ни придърпва нагоре. Вдигаме цялото тяло. И бавно връщаме ръцете пред гърдите. Сега ще отворим пръстите на краката настрани, а петите са по-навътре. Поставяме ръцете пред гърдите, вдишваме и с издишване клякаме бавно надолу. Поставяме лактите пред колената, гръбчето е изправено. Вдишваме и издишваме тук за кратко. И последни две дълбоки вдишвания ще направим. И бавно ще се подпрем на пода, ще опънем краката и бавно ще легнем на постелката. Ще се подготвяме за кратка релаксация. Наместваме се удобно, може да махнем ластика от косата. Дланите сочат нагоре, пръстите настрани. Хубаво гръбчето е подпряно изцяло на пода. Вдишваме и издишваме. Наблюдаваме изцяло потока на въздуха, как навлиза в нашите дробове, изпълва корема, гърдите и бавно излиза. Представяме си, че с всяко вдишване изпълваме тялото с мир, спокойствие, тишина, любов и доброта. А за всяко издишване освобождаваме тялото от стреса, умората, напрежението.
И ставаме все по-леки и по-леки с всяко вдишване и издишване. Цялото тяло е напълно отпуснато на постелката, от пръстите на краката, пръстците, колената. Бедрата са отпуснати, седалището, корема, целият гръбначен стълб, гърдите и рамената. Ръцете са напълно спокойни на постелката, вратът и шията са отпуснати, брадичката е отпусната, бузите са натежали, слепоочията са натежали, челото е отпуснато и напълно затваряме съзнанието си и се обръщаме навътре към себе си, към нашата вътрешна вселена, нашия висш аз. Задаваме си най-съкровенните въпроси, на които искаме да получим отговор. Кой съм аз? Защо съм тук и сега? Каква е моята мисия? С какво мога да бъда полезен и да помогна? Наблюдаваме всички картини, които ни се явяват и най-малките знаци, които ни сочат пътя. Напълно се сливаме едно цяло с безкрая. Ние сме никой, нищо, никъде. И в същото време сме едно цяло с всичко около нас, навсякъде, по всяко време.